Здравейте, сигурно се чуете кой е това Shadow С. Може викате Сашо, но не става С. Господин С и така. Аз снимам на Clash Royale, Clash of Clans и Minecraft P. Minecraft Pocket Edition. Ще качвам доста клипове всеки ден. На Clash Royale съм 4-та арена, защото играех, нямах акаунта, на накрая си го направих. Ще сменя и снимката. Споко, за сега нямам кой знае хубави снимки. Ето 4-та арена съм. Това са ми картите. Скелет арми, спиар гобини, бомбър, миньони, фаербол, принц, мускетарката и уича. Останалите съм 4-та арена и сега искам да взема миньон хорда. Това е всичко от Clash of Clans. Това не е някакъв си епизод, просто да кажа кой съм аз. Тук съм. Петанхал, моят приятел, който се казва Ниждото, просто така се казват. Ето го, виждате го, той е сирен, седмият Танхал става. Помага в битката, който иска може да влезне в клана. Клана се казва Титан. Отворен е специално за българи. Аз съм колидър. Ако искате да помолите нещо, помолете Нищото или поне мен. Сашо, така се виждате как се казвам. База. Не кой знае силно. Но може да фармим яко. Скоро това ще ми се оправи. Ще фармим още повече по-бързо. Също това да се апдейтва. Бързо да се апдейтвам Танхала, като нямам пари. Харчи си ги, бе. Харчи ги. Трак. Трак. Къде отиде? Къде ми отиде, бе? Това е за мен. Малко информация за мен. Сега ще града и жилката си. Аз съм в София. Люлин 8. По-голяма информация няма да кажа. Освен, че уча в 56. Но ви харесва първия ми клип, кой съм аз. Така на това ще ви кажа, моля ми викате господин С или просто Shadow. По-нататък ще видим. Много ви хареса клипа. Аз бях Shadow, дано ви хареса. Аз бях Shadow С, дано ви хареса. Бай-бай.